съм Бобсоната на Фродеги. Днес ще ви покажа как да си седите едно приложение и да играете с приятели. Първо, влизате в Google Play. Магазина. И пишете там да видим. Ето това. Multiplayer Master. Ето. Първото сега най-бързите теглини отварят. И това някакви хора, примерно, знаете, играят. Чакам съм малко да роди и готово. Да роди. Ако нищо няма да чакате, да роди и тогава. Да знаете хора. Ви харесва, абонирайте се за мен. Ако не, идейте. Вакарам на сила. Така. Някои хора, докато приемат, трябва да изчакате малко по-дълго. Ама на тези дето бързо, и сега с малко ще заради. Ако не заради, излизаме друг човек. Оф. Да. Излизам с 10, 9, 8, 7, 6, ето заради. Чакай малко да го намаля. А така. Ето. Вижте, тук имаме приятели, с които ще си играем на мачове. Може да си играете например на мачове, и аз на мачове, на състезания, на такива работи. А то с кома бие! И да, ако ви спишете, иначе ме е блокирал. Точно. Айде да се изразявам. Как може да ме блокира, бе? И аз не мога да разбера. Има някои хора, дето много ме изнервят понякога. Как може да ме блокира? Хора, това, ако не заради до 5 секунди, ще спра клипа за малко. И така, ще го спра за малко, докато заради и после пак ще го... И здравейте хора отново. Така, трябва да изчакам 5 часа, докато се заради. Така. Тук сте на Survival. И няма да можете да атакувате. Няма да можете ще убиват зомбитата. Пък като не на Survival не могат да ме убиват, само ви можете.
Така. Тук има много зоната. Не знам какво ще ги правя направо. Не писна от тях. Трябва да чупите с лампа. Чупя. Трябва да се скри от тях. Хора, знаете ли какво? В този клип няма да покажа само как да играете с приятели на Minecraft. Ще покажа и как да си изтеглите, как да си направите по-точно хак. И аз ще направя на тази игра хак. Сега ще спра клипа за малко. И здравейте хора, открих най-после играта и сега ще направим хак. Значи, влизаме и аз влизаме. И сега ще изтеглим. Този път с вас. И ще пусна клипчета да видите. Чакайте за малко. Така. Ще го намаля малко, защото... Your friends. Own the leaderboard and let them know who's best. A truckload of tracks. Gotta climb them all. Choose the right vehicle for the job. Tune it to the max and spin those tires. MMX Hill Fun. The more easy and fun. 6-bait. И така хора, почти се изтеглила. Чакаме да се изтегли. И между другото играта се казва MMX Hill Club. Както искате, сега ще ви покажа. Първо ще отворим, после ще ви покажа как да се направите с хак. Така, аз няма да спра. Сега ще изиграете за игра с този човек и ще ви покажа, че ще имам 0 такива. 0... как се казваш такива? Аз ги забравих и аз, защото отдавна не съм играл с игра. Ето. Сега ще покажа. Ето. Имам 25. Вижте сега. Вижте, трябва да ги купувате. А пък сега ще ви покажа, ще излея от играта и ще ви покажа как. Излизаме от играта. Който няма Lucky Picture, влиза в Google Play. Не другия Google, ами този Google. И пишете Lucky, ето Lucky Picture. Натискате на Lucky Picture, за да... Окей. Така. Сега натискате първото. И тук ще ви покажа да се го изтеглите. Теглите се го. Тук ще ви покажа дали искате да се го изтеглите. Ще пише този файл може да навреди на вашето устройство. Искате да го инсталирате, вие да натискате ОК.
Като ви се инсталира, натискате на него, и после натискате на настройки. И там, дето не е включена на чертичка, натискате на чертичката, инсталиране и ви се изтегля. После излизате от Google Play, влизате в Lucky Picture. Ето я играта. Сега отвори меню с кръпки, е това. Натискате на него, създаване модифицирано АПП. Да, натискате на него. Натискате на третото. После, тук нищо няма да попъте, натискате ОК. На синето. И ще чакам малко да се заради. Докато ще спра клипа и после пак ще го пусна, когато е готово. Здравейте хора отново. Като се заради, така ще ви покажа. Няма да натискате ОК, натискате отиди до файла. Сега излизате от Lucky Picture. Излизате и трябва да изтриете играта. После пак влизате в Lucky Picture. Натискате Install. Да. И натискате следващото инсталиране. Натискате инсталиране и сега ще чакаме с вас. Ако ви е харесало, ако искате да направя поредица на Minecraft, просто харесайте клипа и оставете по един коментар. Така, отваряне. Сега ще ви покажа, че е с хак. Ето сега ще ви покажа. И къде да се убия? И между другото, този хак е реален. Аз преди като... Сега влизате ето тук. И виж, 50 милиона, да, няма да попъти нищо, защото може да такова хака се спори. И ето, виж, сега ще го покажа, че е реален. Ето. Както хора малко, и сега видели, че съм готов и ще играя с нас. Като ме за другото, аз преди съм играл без хак. Е много трудно. Почти никога не мога да се веря толкова хора. Ето, сега ще играем. Ето вижте. Реален този хак, който иска да се го изтегли, и линк в описанието. Чао!